Чиполино ЕООД е част от холдинга Maxi Europe. Фирмата е изцяло българска собственост и развива производство и търговия на стоки за отглеждане на новородени и подрастващи деца. Продуктовото фолио е представено както от марките Чиполино и Baby Max, собственост на Чиполино ЕООД, така и от редица други, които фирмата внася и дистрибутира чрез собствената си логистична мрежа. Продуктите на Чиполино ЕООД се продават в над 200 търговски обекта в страната и повече от 20 държави в цяла Европа. С цел обезпечаване високите изисквания на своите клиенти, фирмата разполага със съвременна складова база с капацитет 6000 палетоместа и е разположена на стратегическа локация с бърз достъп до международни транспортни коридори. Нашата мисия е да доставим възможно най-приятното изживяване за цялото семейство, с продукти съчетаващи индивидуален дизайн и високо качество, предназначени за родители, търсещи стил и функционалност.